видя какво се е случило с тази удивителна фабрика. Но няма да стане, защото не можеш. Никой не може. Това е мистерия и винаги ще бъде мистерия. Тази твоя малка фабрика, Чарли, е всичко, което някой от нас ще види. Хайде, Чарли, мисля, че е време да оставим възрастните да поспят. Лека нощ, дядо Джордж. Лека нощ, Чарли. Стол. Благодаря ти, скъпа. Лека нощ, дядо Джо. Лека нощ, бабо Джорджина. Няма нищо невъзможно, Чарли. Лека нощ. Лека нощ, Чарли. И наистина, в онази нощ, невъзможното вече започвало да се случва. Скъпи хора по целия свят, аз, Уили Уонка, реших да позволя на 5 деца да посетят фабриката ми тази година. Освен това, едно от децата ще получи специална награда, по-хубаво от всичко, което можете да си представите. 5 златни билета са скрити под оригиналната опаковка на 5 обикновени шоколада Уонка. Тези шоколади може да са навсякъде. Във всеки магазин, на всяка улица, във всеки град, във всички страни в света. Маракеш, Мароко. Ню Йорк. Няма ли да е чудесно, Чарли, да отвориш един шоколад и да намериш златния билет вътре? Но аз получавам шоколад веднъж годишно за рождения ми ден. Но това е другата седмица. И имаш шанс да спечелиш като всички други. Глупости. Децата, които ще намерят златните билети, могат да си позволят да си купуват шоколад всеки ден. Нашия Чарли получава шоколад веднъж годишно. Той няма шанс. Всеки има шанс, Чарли. Помнете ми думите, че детето, което намери първия билет, ще бъде дебело. Много дебело. Аугустус! Насам! Дюселдорф, Германия. Както си едях шоколад Уонка и вкусих нещо, което не е шоколад. Или кокос, или орех, или фъстъчено масло, или нуга, или крокан, или карамел, или захарни пръчици. Затова погледнах и видях златния билет. Аугустус, как отпразнува това? Ядох още лакомства. Знаехме, че Аугусто ще намери златния билет. Той яде толкова много лакомства всеки ден, че беше невъзможно да не открие билет. Покажи ни билета! Я! Това е златния билет и остават още 4. Казах ти, че ще е някой дебелак. Какво отблъскващо момче! Остават още само 4 билета. След като един вече е намерен, сега ще настане истинска лудост.
Само още 4 златни билета. Бъкингамшир, Англия. Верука, може ли да ни го кажеш по букви, моля? В-Е-Р-У-К-А. Верука Солт. Скоро след като малката ми Верука ми каза, че трябва да има един от тези златни билети, започнах да купувам всичките шоколади Уонка, които виждах. Те бяха хиляди, стотици хиляди. Аз съм в бизнеса с ядки и казах на работниците си: добро утро, дами! От сега нататък можете да спрете да белите ядките и започвате да разопаковате тези шоколади. Минаха 3 дни без никакъв успех. Беше ужасно. Малката ми Верука се разстройваше все повече. Къде ми е златния билет? Искам си златния билет! Господа, не ми харесваше да виждам малкото си момиченце толкова нещастно. Заклех се да продължа търсенето, докато успея да й дам каквото иска. И най-накрая намерих билета. Тате, искам друго пони. Безкрайно небе. Понеделник от 22 часа по Фокс.